Здравейте, приятели от Вопеда Мастър. И това е... Не знам какво стана току-що. Да, но ви хареса. Ето го. Това ке мисля, че 40 блокчета. Крилата, двигателите. Всичко е направено. Колесниците. Отпред кабината на пилота. И нека видим я отвътре. Така. Добре. Та, ето това са седалките. Дълго е... това са лампите. Дълго е 4 блокче, както казах вече. Това са на... гати, пак го забравих. Какво му беше името на това? Ами няма че не ще сета. На... Серви... Абе, какво беше, бе? Не стриптизорки, не сервитьорки, какво беше? Чакайте, сега ще сета. Значи, кап... какво беше това с... Пиомайката. Абе, заражи, не мога да се сета какво беше това. Оле-ле. Няма ничение. Това е туалетната. Това ти е туалетната. Тук пускаш водата. А. Да. А това е чешмата. Осветление. И... така. Това е... на всяка седалка има телевизор. Аз съм го пак... понеже забравих. Секунда да видя. Дали ще изглежда... така... така... я да видим. Абе, не. А, така... на всяка седалка има телевизор. Това са като за багажа, отваряш, слагаш. И това е пилотската кабина, тук пак на тия, които не се срещам какво се казваше. На тия, дето ходят през покрай вас, помага, казва, пита ви, искате ли нещо за пиене, за ядене, какво ми става с това. Така. Онова там е пилотската кабина. Така. Така. Тук вече това са на пилотите. Това не знам за какво го направих. Просто нямаш какво да правя. Не... имаш свободно място, изгледаш. Да. Това си е така. Абе, не бе. Така. Та, нямаш какво да правя. И тук, понеже имаше доста свободно пространство, реших. Е така да... направя за едно за трети пилот. Въпреки, че то няма такава такива работи. Това пак някакви бутони. Това са на тия... след... нали има по някой път такива, които следят. Ето го. Така. Като учащи се все едно. Окей, тук пък има някакви бутони. Та, това беше се отвън. Отвътре, сега да ви покажа отвън. Ето ги главните двигатели на крилата.
Елероните. Добре, как се сещам, че това са елерони, но не може да се така, как е. То е 100 пъти по-лесно. И това са тия колесниците. Това пак са двигатели. По-малки обаче. Това е отново малки колеса. Елерони. Пак елерони се сещам, но не се сещам майка му става. Пак двигатели. Двигатели. Крила. Колесници. Ето и всяко такова си има прозорче. И главен колесник. Така, лично на мен много ми харесва. Аз всъщност видях от друг клип как се прави, обаче не ми хареса много. И реших сам да го направя. Понеже в миналия клип, в този клип, в който гледах, беше много остро, не беше така плавно да излитам и беше така някакси. Понеже учих математическата гимназия, та горе-долу седно с 30 градуса. Това нямаше много смисъл, обаче пак седно с 30 градуса излиза. И така, това ще ви го покажа в друг клип. Мисля, че вече казах, не знам, болен съм от старческата деменция. И това беше. Пък и в оня клип отново. Сега ще ви покажа. Оф, мама ти. Айде. Ех, леле, да те. Вътре не е точно така, защото тук вижте как е с по едно, при него е с при... Пак е с по едно, обаче тук е едно и тук е едно, демек е с две. Отгоре на всичко има... Тук не съм сложил такива, примерно, стълби, защото по принцип то няма как да направиш, че самолета се издига. И аз затова съм... Не съм ни сложил. Мислих да сложа, ама се отказах, няма смисъл. Все пак в никой самолет няма така стълби. Така. Еми, това беше. Дано ви е харесало. И до следващия път. Чао за сега.